Здравейте, аз съм Ети. Добре дошли в новото видео. Днес то ще бъде посветено на някои нови покупки, така като цяло коментар на някои идентични продукти и марки. Като цяло ще започна с избора на вертикална прахосмокачка. Ние отдавна ползваме Xiaomi робот. Изключително доволна съм от него, наистина почувства много добре и най-финния прах, просто начинът, по който сканира пода е много добър, много лесен е за обслужване, за почистване и така нататък, но така или иначе роботите са хубави за ежедневно почистване, не убират така добре ъглите и другото, което е, вече децата са и малко по-големи просто понякога хапват, пускат трохи и така. Исках да имам една вертикална прахосмокачка, с която много набързо да обера всичко. Бяхме взели една Ровента, много бюджетен вариант, но беше много зле. Може би тук е момента да кажа, че ние имаме и малък папагал, който прави страшно много буклук. Пуска малки зранца, хвърля ги извън клетката, така че наистина създава и той допълнителна дъндания, както се казва. Ровентата, когато минех с нея, просто спирайки прахосмокачката от бутона и вдигайки я, просто зранцата падаха от нея. Някакси не беше достатъчно мощна, тъй като са малки кръгли топченца, да ги засмучи и да ги вкара в контейнера. След гледане и по магазините и разговори с приятелки, имам приятелка, която има Dyson, изключително доволна. Мен лично цената не ми допада, не мисля, че е наложащо, затова реших да пробвам още един вариант. Като цяло съм изключително доволна от домакинските уреди на Samsung, които имаме. Тук е и момента да кажа, че съм си я спонсорирала лично аз. Съм си я купила, така че това не е някакъв вид рекламно видео и така нататък. Така че имаме хладилник, пералня и такива големи уреди с тази марка. Последно си купих доста висок клас фурна Samsung и съм изключително доволна. Затова, когато отидох в магазина и видях, че всъщност имат такива вертикални прахосмокачки Samsung и те бяха на една, мога да кажа, приемливо висока цена. Около 208 или 209 стотинки евро беше прахосмокачката. Хайде да видим сега дали и какво е точно. И така, сега отваряме кашона. Ето тук е тялото, тук се слага батерията, едната четка и имаше и една, която ми направи впечатление. Е цялата окомплектовка и ето тази четка, която жената в магазина каза, че се води турбочетка, става за матраци, за дивани и така нататък, която ми направи, ето дори е подходяща за кучешки, котешки косми. Ние за щастие нямаме подобни. Това е зарядното, което може да бъде монтирано и на стената. Вече според зависи как ще ви е удобно за контакта. Ето я и батерия. И всъщност аз от проучване на нещата и гледане на различни видеа и така нататък, разбрах, че батерията, капацитета на батерията е едно, може би, от най-важните неща при този тип прахосмокачки, защото така или иначе те са една идея по-слаби от обикновените прахосмокачки с кабел. Точно заради батерията, която не осигурява чак такава мощност. Не знам как са го постигнали при роботите, защото специално нашият е много мощен, въпреки че вече е стар и усилено ползван повече от 3 години, може би вече 4-та година го ползваме. Така че силно се надявам, че тази батерия ще бъде достатъчно мощна.
Прахосмокачката използвам вече може би 6-7 дни. Видеята обичайно знаете, които ви показвам с нови покупки, придобивки и така нататък. Ги снимам доста дълго време и след това комбинирам, просто защото искам да ви покажа максимално повече неща, а и все пак не се здобиваме с чак толкова много нови неща, за да може в един ден да се случат тези неща. Затова и мога да дам, нали, вече и по-добра обратна връзка относно тази прахосмокачка, защото наистина се справя много добре, успявам да мина целия апартамент и да не свърши батерията. Супер доволна съм. Другите неща, които ще ви покажа, са много накратко от Дием. Да извадя всичко, за да не шумулкам. Нещото, заради което отидох, е ето това. Това е слънцезащитен спрей за деца. Слънцето вече е много силно. Използваме го не само когато сме на почивка, но и в ежедневните дни, защото те са много светли, особено малкия, и смятам, че слънцезащитата трябва да се използва и в ежедневието и е важно това нещо. Другите неща, които си взех, е ето този комплект, които са за мен. Вече може би повече от седмица ги гледам, излизат ми като реклами в Инстаграм и навсякъде. Този цвят, сега са пуснали два цвята. Единият е този бургунди, другият е тъмно син, който е, нали, за светли очи, а той се препоръчва за хора като мен с по-тъмни очи. Много харесвам цвят бургунди, значи това ми е един от любимите цветове. И комбинация от молив и спирала. Не съм ги пробвала, но в момента съм с грим и за това може би ще бъде утре. И ето вижте как се вижда цвета. Да изглежда така и на окото. Ето го и моливът. Доста наситен цвят. Надявам се, че ще стои много добре. Наистина. Другото е ето този коректор. Аз и друг път съм си взимала от него. Не е никак лош, особено когато е в активност някаква в момента. И другото нещо, което искам да ви покажа, за което повече се вълнувам, е ето това. Мисля, че всеки вече е срещал този български бранд, за който се смята, че са много добри. Както съм споделяла неведнъж с вас, имам и такова видео за корейската козметика. Аз абсолютно не съм доволна от нея. Пробвах един продукт, който беше много добър на Skin 1004. След него реших да си взема цяла серия на Medicube, които са по-висок клас, но много кофти ситуация се получи там. И набързо завъртях едни продукти на Diem, които са супер бюджетни, а в същото време мога да смело да твърдя, че са по-добри от Medicube, които са на една цена, дори говорим примерно за виши или за такива вече медицински тип козметика, които може човек да си вземе. Реших сега да пробвам Youngest. Това е кутия, която се води месечна кутия с няколко от техните продукти, които купуваш с намаление, и винаги един лимитиран продукт само за кутията. Много приятна миризма идва от кутията, когато я отвориш. Добре опаковано. Това е кутия месец май. Да, точно така. Имаме, ето вижте как са подредени вътре нещата. Така. Имаме тяхната така вирална вода. Мислех, че е стъклена, пластмасова е шишето. Хидратираща вода, която се пръска така на лицето, но всъщност като първа стъпка от рутината. Аз в момента съм с грим, така че няма да си напръскам, но ще ви покажа, ще видите. Така, една маска, ще ви покажа и ефекта за напред в видеото от нея. Това е такава шиит маска. Това са падове за под очите, 3 броя са. От тази розовата с ДНК от Сьомга. Така, другото е DNA Recovery Drops. Това е серум.
серум. Приятен цвят. Вътре течността е прозрачна. Доста ефирна. Има миризма. И то, в смисъл, приятна е миризмата. Не много силна, нещо като на сапун мирише. И не оставя лепкав ефект, както корейските, може би леко. Но то на лицето ще видим как ще стои. Не харесвам продукти, които оставят лепкав слой. Просто е много неприятно. Наистина е много неприятно. Така. Другото е слънцезащитен крем. Борбата ми с отварянето приключи. Ето го. 50 грама. Това, което ме впечатли, когато го видях, е, че е всъщност като гел. И уж е подходящ за мазна кожа. Той... Добре, няма онази специфична миризма на слънцезащитни продукти. Знаете, имат една специфична миризма. Това не мирише на нищо. Не е лепкаво. Почти не мазен слой оставя, но не знам когато се сложи върху кожата и когато се постави отгоре грим как ще е. Не е много тежък, но аз в момента използвам един друг. Сега ще ви го покажа. Аз в момента използвам ето този на Виши и е супер, в смисъл супер лек, вече е може би наполовина. Супер лек, супер нежен и съм много доволна от този продукт, наистина. Много си заслужава да си го купите. Нещо, което има вътре е грим продукт, който е пудра. В принцип малко, не знам, защото когато си го поръчвах, не можеш да избираш цвят. И пише, че просто в кутията ще има избрана и така някакъв цвят, което за мен е много кофти, защото смисъл този цвят може изобщо да не ми пасва. Нали, окей, да, взимаш някакви промоционални, много добре изглежда матирана кутия. Но просто, нали, това, че не можеш да избираш цвета, за мен е малко кофти. Защото тъмничък е. Дали има? Да, ето така се отваря. Има и огледалце тук. С защитен слой. Сега не мога да го отлепя. Има и апликатор. Добре, отдолу на кутията под апликатора има дупчици, които да проветряват влагата. Добре, добре, супер. В смисъл, явно не можеш да избираш цвят, защото имат някаква бракувана партида. Вижте как се отлепи. Още дори не съм го ползвала. Добре. Супер. Чайте да видим. Цвета е малко по-тъмен от това, което ми се ще. На някой не е окей цвета, определено. Това е, нали, че за това и никога не съм си поръчвала от тези бокс, които са продукти. Има Беле бокс, Кибрид бокс и още куп хиляди други боксове, с които получаваш много скъпи продукти на много добра цена. То като е такъв продукт и той не ти пасва за каквото е в смисъл, на каквато и цена да си го взел. Малко е безмислено. Това е скраб. Боди скраб, който е хубаво да се ползва от време на време, особено след море и така нататък. Предотвратява възможността да се белите като цяло. Нали, или поне да не се вижда.
Няма някаква силна миризма. Това е хубаво. Аз обичам продукти, които нямат миризма. За сега е това. Останете с видеото, за да ви покажа и ефекта от тези продукти всъщност и нанесени всичките тези един върху друг след примерно 3-4 дни, когато ги ползвам, защото иначе отведнъж не смятам, че с едно нанасене човек може да придобие каквато и да било представа за даден продукт. Ето го ефекта на спиралата и молива, които са в този цвят бургунди. Не е лош, но определено очаквах малко по-интензивен да бъде самият цвят на спиралата, но доста ми харесва. Не знам, пишете в коментарите вие какво мислите и дали сте си взели и вие да пробвате някой от тези цветове актуални за сезона. Ето го ефекта на светлината от прозореца. Определено тази зона е много добре има стягане, много добро усещане. Като цяло също и цялостната маска е доста добра, харесва ми, ефектът е хубав, кожата е стегната, много добре. Ето това е водата. Спръскаме тук по-надолу. Много лека миризма. Приятно е, когато човек се напръска, не е нещо. Това не е аерозолно, нали? Е много добре, много приятно. Определено този продукт мога да кажа, че много ми харесва. Веднага се чувства едно освежаване. Много е приятно. Този продукт, който е слънцезащитния, просто не е моя продукт. Усещам тежест, въпреки че е като гел и попива бързо, но лицето си го усещам едно тежко такова. Другото, което се появява веднага, омазняване и върху грима, нали, и когато не нося грим, 2-3 дни си слагах от него и просто не е моето. И сега ето виждате, че след може би половин минутка тази вода попива и след това слагам серума, който също определено доста ми харесва. Попива много бързо, оставя така кожата много хубаво, така освежена, стегната. Харесва ми. Но само тези два продукта са добри. Предполагам, че и другите им серуми са доста добри, но определено от слънцезащитата очаквах може би малко повече. И като цяло мога да кажа, че продуктите са добри. Не са вау, може би аз имах по-големи очаквания, най-вече за слънцезащитата, но определено серума не оставят лепкав слой, което е много добре. Определено мога да кажа, че лично за мен са по-добри от корейските. Просто харесват ми повече, по-добро е усещането, много освежено, веднага се усеща едно стягане, едно повдигане на самата кожа. Чувството е много хубаво и много приятно, нямам никаква реакция, няма тежка миризма, така че определено на този етап ми допадат тези двата продукта. Надявам се видеото да ви е било полезно, интересно, като цяло съм ги ползвала вече може би 6-7 дни.
така че ми харесват. Това беше за днес от мен. Надявам се да ви е било интересно, информативно, защото това е идеята. Полезно, информативно. Ако имате някакви въпроси, с радост ще ви отговоря, разбира се, ако мога, в коментарите. Споделете видеото с приятели, които биха имали интерес към подобен тип продукти. И се абонирайте за канала, по този начин ще ме подкрепите, а и ще виждате други интересни видеа. Не се колебайте и да ми пишете за въпроси, които биха ви били интересни и мога да подготвя такива видеа. Чао! До следващия път! Приятно слънчево лято и се пазете от слънцето!